продължаваме втората част на Бизнес Дейли и сменяме темата. Гостува ни Емил Войков от дясната платформа Консерватор за ВМО. Радвам се, че си тук при нас. Благодаря за поканата. Радвам се да съм тук, както винаги. Както се казва, разговор с продължение. Ние преди приблизително 2 месеца ти ни гостува във връзка с това, че Жаир Болсонаро стана, така се каже, главата на Бразилия, нов президент, което, разбира се, сериозно промени нещата в Южна Америка, един регион, който ти следиш в детайли и който спокойно можем да кажем особено интересен, тъй като се развива много динамично. Да, в този период обаче целият фокус обществен медиен се фокусира върху една друга държава от региона, Венецуела. Той си е фокусиран по традиция в нея, по ред причини в последните години, най-вече икономически и редица включително и абсурдни неща се случиха в тази държава, но сега вече и чисто политически нещата станаха изключително нестабилни. Този ред на мисли, твоят целият анализ какъв е изобщо на картината, която наблюдаваме и естествено всичко, което се случва в региона, как реагира, как се отразява на ситуацията в Венецуела? Ами, Венецуела, за съжаление, навлиза в една спирала на кризата, от която ми се струва, че единствения изход добива все повече мрачни образ на една гражданска война. Искрено се надявам да не се стигне до там, защото това е една все пак голяма държава, унаследила една сравнително прилична инфраструктура от предишните десетилетия на нормално икономическо и политическо развитие. Предимно младо население, т.е. всеки един конфликт вътрешен в тази страна има потенциала да се разрасне до нещо изключително страшно. И за това се надявам Мадуро, може би дори в крайна сметка и под натиск от своите последни защитници и партньори, да приеме някакво мирно разрешение на този проблем и да отстъпи властта в страната. Като че няма изгледи, между другото, да се случи това нещо. Не изглежда така към момента. Може би знаят зрителите от новините напоследък, от около 2 седмици насам, по-голямата част от последните 2 седмици, Венецуела всъщност няма електричество в огромни части от своята който територия. Което вече е върха на абсурда, който се случва там. Последно, което четох, над 200 души са починали в болниците поради липсата на ток и съответно неработещи животоподдържащи машини и апарати, което е трагично. Надявам се да не са повече хора, но дори в момента много части на Венецуела, както в момента разговаряме, няма електричество там. И последното решение на правителството на Мадуро беше да обяви почивка. Да. Няма нужда да ходите на работа, защото то няма смисъл. Като няма ток, голяма част от професиите може да се случва. Абсолютно. Можеш да го разглеждаш от хумористичната страна, защото има хумористичен елемент. Сигурно се много тъжно и жалко. Но е много тъжно. Сега добрата новина, ако изобщо е добра новина, че венецуелците са много издържлив народ с много добро чувство за хумор. Да. Това е задължително, когато живееш в една такава абсурдна ситуация. Искрено се надявам, тя приключи по-скоро. Международният натиск се усилва, планирани са нова серия от санкции, дипломатически мерки, доколкото е възможно, и трябва естествено да се изчерпат до край всички дипломатически мерки. По отношение на международната ситуация има горе-долу две трактовки на събитията. От една страна Америка и изобщо западния демократичен свят трябва агресивно да се намеси и да спаси тази държава от това, което се случва там. Да. От друга страна обаче има и друга трактовка на събитията. Оставете ги, все пак това си отделна държава, тя си има собствено управление, те трябва сами да се избават от този проблем. Къде е истината? По средата ли е или в някои от тези две гледни точки? Ами, истината е някъде по средата, защото една толкова провалена държава, която разлива провала си извън собствените си граници, за радост поне Венецуела, поне към момента вече не финансира подривни агенти в съседите си, както правеше с Колумбия. Тя няма и възможност, най-вероятно. Правеше го с ФАРК в Колумбия. То буквално до преди 2-3 години, когато вече тотално се сринаха икономически. И естествено ФАРК беше и победен, скучиха примирие. Така. Но, като оставим на страна този детайл, Венецуела се превръща в тежък хуманитарен проблем.
И този хуманитарен проблем започва вече да прелива отвъд границите на страната. Все по-голяма степен се превръща проблем за околните държави. Тоест, от една страна, да, нека те си решат проблема сами, ама очевидно няма как. Очевидно има някакво огромно противоречие между двата основни центъра на властта, поне конституционно, президентството и Народното събрание. Да. И единствената причина, при която президентството все още е на власт, е подкрепата на военните. Това е положение, което не може да продължава безкрайно дълго. Всъщност, можем да говорим според мен за месеци. Когато е тотално провалена икономическата система, инфраструктурата започва да сдава багаж, нали, електричеството го няма, вода няма, лекарства няма, хора умират по болници. Тук говорим наистина за критичен момент, отвъд който вече дори е неизбежно, ако щете, по чисто хуманитарни причини да се направи някаква намеса. Причината, по която това не се случва все още, е просто защото Венецуела наистина е много голяма страна. Да. С сложни вътрешни взаимозависимости, които всяка една външна намеса, реална физическа външна намеса, да, може да предизвикат тежки последици. И мисля, че хората, които са в позиция да решават в момента дали трябва да се прави някаква реална намеса вътре в страната, се притесняват от тези тежки последици и съм сигурен, че ако се стигне до такова решение, то ще бъде едно много тежко решение. Много трудно за взимане решение. Има и две държави от по-големите сили, които така крайно биха се противопоставили на това нещо. На първо място на всеки един, вероятно му изниква в съзнанието Русия, но да, и Китай е в тази схема, ако може да се каже. И даже така чисто икономически, всъщност Китай има доста повече интереси по линия на петрола, който е изкупил оттам. Безспорно. Китай имат от порядъка на 50 милиарда евро инвестиции в Венецуела последните няколко години. Да. Което е огромна сума. В Русия, доколкото знам, са приблизително около 15. Да, тоест, да, да. Примерно 4 пъти. Не може да се каже, не би било грешно да се каже, тоест, че тези две държави, но особено Китай, на практика, чрез инвестициите, които правят там, поддържат режима. Ако те не правеха тези инвестиции, той щеше да е паднал вече, вероятно. Да. Сега не можем да кажем, че Китай по някакъв начин е отговорен за това нещо. Те просто купуват петрол, купуват го на добра цена, защото Венецуела е изпаднала в положение, в което просто трябва да го продаде на който иска да го купи. А западния свят вече спря да го купува от тях. Това е вид санкции, да. Да. Така че Китай не е отговорен за това положение. Според мен, в интерес на истината, аз разглеждам нещата по този начин. Китайското правителство е изключително прагматично, като става дума за геополитика. Те ще изпратят своите задължителни протестни ноти към Обединените нации, ако се направи някаква намеса вътре в Венецуела, но не биха се ангажирали с вземане на каквито да било други ответни мерки спрямо който и да било друг замесен в разрешаването на този проблем. С Русия е малко по-сложно. Не толкова, защото те имат да защитават някакви изключителни интереси, да, там. Те имат, разбира се. И е до някъде разбираемо, че искат да ги защитат. По-конкретно, подобно на Сирия и в Венецуела имат достъп до военноморски съоръжения. Да, абсолютно. Добър пример. Така че това е нормално и разбираемо. Но за Русия това ще бъде риторически инструмент, защото те ще го използват да защитават собствените си намеси в други места, които са по-близки до тях, разбира се. Те няма този глобален обсек на действие, както западния свят. Така че реакцията от руска страна ще бъде много по-видима, много по-шумна, много по-публична и в много голяма степен риторическа. Не бих се притеснявал от ескалиране на напрежението в глобален мащаб, от каквато е било намеса в Венецуела. Просто няма как да се случи такова нещо и всички са съгласни, че положението там е наистина трагично. Това е съвсем накратко за общата картина, нали? Всъщност, ние, както и споменах вече в предишния ни разговор, се така насочихме спрямо региона, най-вече в Бразилия и ситуацията там. В случая Бразилия като най-голямата икономика в региона, една от най-големите света и съответно и чисто географски като най-голямата държава в този регион.
какво е нейното отношение спрямо казуса Венецуела и там какви са сигналите, тъй като от една страна щатите, те несъмнено имат интерес да по някакъв начин да подпомогнат подмяната, смяната на режима, но другата сила, която има подобен интерес, несъмнено е Бразилия. Да, безспорно. Бразилия е ангажирана с смяната на режима съвсем официално. Да. Тя беше всъщност първата, която призна Хуан Гуайдо за временно изпълняващ длъжността президент. Веднага след това беше Доналд Тръмп. В медиите се отрази малко по-друго яче, но да, това няма значение. Това няма значение, разбира се. Да. Любопитен детайл. Има висока степен на координация на действията между Съединените щати и Бразилия в момента. По отношение на Венецуела конкретно. Миналата седмица Жир Болсонаро направи първото си пътуване като държавен глава. Първото пътуване знаково беше в Съединените щати, да, на гости на Доналд Тръмп. Много приятелско пътуване. Много приятелско, много... Футболни фанелки се разменяха. Чудесно беше. Материал за мемета да, имаше. Всичко, да, всичко, много, беше, много. Всичко беше точно. Любопитен детайл, който беше отбелязан в някои медии, но не навсякъде, че Жир Болсонаро направи лично посещение в централата на Централното разузнавателно управление на Съединените щати в личен разговор с председателя на управлението. Няма как да знаем какво са говорили там, естествено. Включително и на пресконференцията след това зададоха някои по-деликатни въпроси журналистите, на които Болсонаро лаконично отговори. Вижте, ако ние казвахме какви мерки щяхме да предприемем в някакъв... даде пример с ислямска държава. Да. Ако ние казваме какви мерки ще предприемем срещу тях, то ние вече не можем да ги предприемем. Тоест не мога да ви отговоря на това въпрос. Но можем да спекулираме. Разбира се, че основната тема на разговор в ЦРУ е била именно предстоящи действия в Венецуела и координирането на тези действия с държавния глава на Бразилия, което според мен е нормално, не за друго, защото Бразилия е единствената, която има и Колумбия до някъде, но Бразилия в най-голяма степен, която има капацитета и запазените сравнително добри дипломатическо ниво отношения, военно-дипломатическо ниво отношения с венецуелската армия. Тоест бразилската армия и венецуелската армия поддържат все пак някакви контакти, що годе е нормални. Тоест това е някакъв канал за оказване на мек натиск. Да, това е основният лос, който разполага в момента управлението, армията. Ти го спомена. Има ли вариант за мека смяна на режима или всичко ще мине през, така да кажа, негативи, военни включително и така нататък? Според мен все още се преследва тази цел. Знаеме със сигурност, че се водят неформални разговори между военни, включително и военни на Съединените щати и Венецуела, но в много голяма степен на Бразилия и на Венецуела. Всъщност идеята каква е, доколкото аз я разбирам, може да не съм прав, идеята е да се убедят ключовите поддръжници на Мадуро в армията да прекратят тази своя подкрепа. И тук не става дума за предизвикване на някакви кръвопролити или каквото и да е. Просто трябва тези хора да кажат: съжаляваме, ние просто повече не можем да поддържаме твоята власт. И това ще е достатъчно. Със сигурност той ще има някакви лоялисти, които ще останат при него. Със сигурност няма да е чак толкова лесно. Но това е ключовата стъпка, на която целият цивилизован свят трябва да се надява да бъде успешна, защото алтернативата наистина е изключително тревожна. Каква следва да е позицията на Европа? Изобщо би следвало и да ни вълнува нас това, което се случва в Южна Америка, най-малкото поради факта, че и търговските връзки, и като цяло нашата комуникация с този свят не е много на високо ниво, не е каквото е примерно на Щатите или пък още повече на Бразилия. Би следвало ние може би пък да седим отстрани и да гледаме този матч. А от чисто българска гледна точка, разбира се, ние сме просто зрители. Да, по-скоро на ниво Европа, Европейски съюз. На ниво Европа не е толкова просто. Европа има своите традиционни връзки с Южна Америка. Южна Америка е духовното отроче на Европа, в крайна сметка. Свързани народи, свързани съдби, свързана култура и цивилизация. Просто не можем да затваряме очите пред това, което се случва там. Да, то е малко далече от нас в буквалния смисъл на думата. Да. Наистина е далече от нас. Но в този все по-малък свят вече няма такова нещо като далече от нас. Самия факт, че тази история се преплита
се преплитат точки от Пекин през Москва до Вашингтон, означава, че няма в политически смисъл нещо, което да е далеч от нас. Според мен в бъдеще все по-голяма степен ще чуваме новини от Южна Америка и особено от Бразилия, която ако реформите, които се предлагат, свързани с освобождаване на търговията, премахване на някои ограничения там, евентуалното приемане на Бразилия в Организацията за икономическо сътрудничество и развитие. Това ще е ключов момент. Ключов момент. Да. Това беше едно от нещата, които се обсъжда на среща между Болсонаро и Тръмп. Тръмп обяви, че ще подкрепи Бразилия за това членство, под условието, че се откажат от статута си на развиваща се държава в Световната търговска организация. Нещо, което Бразилия е напълно готова всъщност. Те нямат нужда от този статут. А пък Съединените щати до сега бяха основният противник на приемането на Бразилия. Поради политическия режим, който беше там най-вече. Така че това ще доведе до една хармонизация на бразилските търговски практики с тези на най-развитите държави в света и ще отвори много възможности за инвестиции и взаимна търговия. Това, ако се случи, ние неизбежно ще почнем да виждаме много повече бразилски продукти в магазините, не само колкото и става да звучи на този етап. Да. Или кафе. Колкото и става да звучи. Да, и със сигурност ще даде много повече възможности на Бразилия да проектира своята визия за света, която чисто исторически е била предимно пацифистка. Да. Това също е важно да се отбележи. Те имат такава културна нагласа от самото си създаване на практика. Пак ще го кажа, колкото и станало да звучи към този момент, поради сериозната престъпност там, която наблюдаваме и други фактори, които се случват в държавата. Това не е Бразилия, която исторически познаваме. Категорично е. И всъщност ще се отворят и много възможности, включително и за инвестиции в държавата. Да. Бидейки тя на глобалната карта. Да. По-активно. Благодаря. Много Емил Вълков ни гостува от дясната платформа Консерватор. Кратка пауза и след малко следват и новините по телевизия Европа.